И какво става, хора? Май се обърках нещо да снимам. И тук до мен е Марка 158, аз съм Vexus. Вие знаете кой съм. И днеска играем в бъдане. Правихме си база до един ден. Мъничка е, да, много малко. Сега, Алекс като види тук колко спаунери има, ще получи душевен оргазъм. Да. Вижте, това са спаунери на скелети на зомбите някакви. Мисля, че има около 54 зомби спаунера и там 18 на скелет. 18 на скелет. Така, и тук бая бързо се фармат дропове. Нали, долу има още един чест. Както идея, тук имаше ферма за храна. Ама мърза идея така. Да си я правя пак. Той на него му бъгна нещо вярват. И както идея да преминем към томболата. И аз съм... Отскоро съм бъдъргот. И няма значение, без да въртам вече като табанар. Какъвто може би съм. Не съм. И сега ще ви покажа томболата, която може да я променя малко, защото не знам, не ми допада много така, но отбива я. Значи томболата се състои от 9 фулсета, първо 4 брейкинг 2 само не мисля, че има някакъв проблем. Някакви си там 12 спидър спаунера, но и други ще сложа, смятам да сложа 2 крипър или на зомбите, не знам. Брадва, една брадвичка, 4 хейстки, 35 лега, 40 голденки, 4 стока обсидиан и 1 милион, нали, парички. 1 милион на победителя. Томболата ще е само за един победител. Само да кажа, да напиша кажете и на добре. Томболата ще се я прибера в пивитата, защото ще ми е гепът. Или ще ако наредна. Никой не казва, хайма, не ми пука. И тук ми виж. А, това е. Това трябва да е. Да. Пластина ли е? Да, хора, томболата смятам да изтегля на 150 сабскрайбера. Не че е нещо голямо, ама все пак. И извинявам се, че не съм снимал. Просто бях на почивки там насам. Ау. Пък и малко ме мразеш накрая. И сега викам, малко преди по училище да почна да снимам. Великото радно. И хора. Това ще е. О, ние сме 4 месеца в топ. Добре. Това е, хора. Чао. И за да се запишете, трябва да просто... Чакай, забравих да кажа как да се запишат. За да се запишете за томболата, трябва да напишете запис, тире и ника ви в игра. Не е задължително да лайкнете клипа. Трябва да се абонирате. Абе, не искам лайкове, бе. Не искам. Хубаво, абонирайте се, запис, тире, ник и